От тук започва България. От подножието на това плато под скалите на крепостта. Символ на хилядолетна история, увековечена в камък и бетон. Град, в който всяка улица води към история, всяка гледка към вдъхновение. Шумен. Град на герои и творци, на лицето на свободата, на гласът на първия български театър, на началото на българската култура. Град, където силата на изкуството и образованието дават порив за свобода. Тук културите не се сблъскват, те се допълват и съжителстват. Тук намира дом унгарският борец Лайош Кошут. Неговата къща топти унгарско сърце с българска душа. Тук Тумбул Джамия разказва за съжителство и красота. Шумен е глас с много езици, но с едно сърце. Тук се ражда музиката, която формира българския дух. Ноти, пропити с душата на страната ни. Всеки тон е мост между светове. Тук е първата българска столица, тук се кове златния век на българската писменост и култура. А над скалите на Мадара конникът вече 13 века бди. Камъкът пази това, което думите не могат да разкажат. Планината тук не е преграда, тя е дом, а окото – прозорец към света. Кабиюк традицията не е минало, а дъхът на деня. Чистокръвни коне, земя и хора в хармония. Шумен не е просто град, то е преживяване. Приеми поканата, почувствай историята, почувствай Шумен. Ела и виж, откъде започва България.